Здравейте хора, аз съм Enderdarkmen и добре дошли в Тривиадор. Ще започнем нова поредица на нея. Пишете долу в коментарите, ако искате да продължа с нея. Ако не пишете, пак ще продължа. Няма проблем. Да. Нека директно да започваме. Опа, извинявам се. Регулирам си звука. И нека да видим с кого ще се паднем в Тривиадор. Някакви HD скабле, бъда, някакви такива глупости. И някакъв M. Нека да започваме. Колко месеца продължава бременността при кобилите? Ми не знам. 7 може би. 11! Уау, и аз го нацелих първи. Взимаме тук. И ето тук. Малко да си подкрепа кулата, някой да не ме докопа. Виждам, че зеления започва да докопва червения. Колко наброй са основните женски певчески гласове? 25. Не знам. 3! Е, тук вече сгафих. Е, тук вече сгафих, хора. Дано не ме докопа зеления само. Червена да не ме докопа. Опа. Зеления ме докопа. Много лошо. И съм на второ място. През коя година е създаден футболния клуб Милан? Ми 1978, не знам. По-късно даже. Пълен нуб. Пълен нуб съм на тази игра. Добре, аз откъде да ги знам тия, бе? Значи. Рете на зеления. Да, браво, в моята територия. Браво. Много хубаво. През коя година е роден полският писател и поет Тадеуш Розевич? Ми 1845, не знам, слагам някакви рандом цифри. О, по-късно. О, аз къде ги знам тия, бе? Тут къде да ги знам? Майко... Браво. И натисам на трето място. Тук вече дано да нацеля. Колко вида орхидеи са ядливи от човек? 3 вида някъде. Той използва жокер обаче. Зеления. Не съм много сигурен, ама той използва жокер. Аз рандом го нацаках. И започва битката. И първи кой е? Червения. Червената. Да видим. Добре, че не съм аз. Къде се намира на 90% столното количество прясна вода? В Антарктика? Да, може. Кой е наред? Зеления, кой ли ще атакува? Директно червената атакува. Кой от сериалите не е криминален? Естествено, че приятели. Всички съм ги гледал. С колко градуса са разположени стандартните часови зони? Не знам. Тук не го знам това.
15. Я. Зеления нацаква. Оуи, взема кулата директно. Какви са единствените братовчеди, които са били президенти на САЩ? Джон Адамс и Джон Куинс Адамс? А не. Франклин Рузвет и Франклин Рузвет. През коя година стартира БГ Радио? 2001. Айде, замина. Къде се празнува ежегодно в последния понеделник на май денят на загиналите във войните? Мисля, че в Гърция. САЩ! Майко. Айде, замина. А не. С коя година направим първата цветна фотографска снимка? 2000 и... втора и третата е някъде. Какво? 1861. И червената си замина. След което ще, ще я последвам и аз. Ако не го... Хищ няма да се коса толкова тъкум директно. Хищ няма да се коса. В кой град се намира домът на хумора и сатирата? Габрово мисля, че. Ото очевидно. Има много вицове за Габрово. Колко деца е имал Айнштайн? 4 най-много. Джокер! Измамник! Той използва Джокер! Измамник! Айде, атакувам мен директно сега. Изобретен на кои двама велики учени от края на 19 век на така наречената война за тока. И тук ще използвам малко Джокер, че нищо не знам. Ху! Спасих се. Ох, беше на косъм. О, мога да го откум тук. Как е името на японския спорт, основава се на бой с мечове? О, не го знам. Фендо. Кендо. Къде да го знам аз? Аз съм наред пак. Айде до мен територията, не ми харесва как е застанал. Коя област е популярното ястие Пататник? Родопска? Родопска, бе, Родопска. Не Тракийска. Обаче той е на ход. Персонаж от кое литературно произведение е Котаракът Бегемот? От Бременските музиканти? Майстора и Маргарита? What? Това пък какво беше, по дяволите? Сега е той. О, не. Кое е латинско име на растен съответствено на българската праскова? Първото? О, не. Коя е столицата на Иран? Е, тук няма как. Ще използвам жокерче. Не знам. Game Master 4, ще извиняваш. О, какво стана? Баци откумта директно. Ти шом ще ме откуваш директно, аз ще откум директно. Кой ученик на Кирил и Методий основал школа в Охрид? Климент? Естествено, че Климент. Колко години е мандат за управление на БНБ? Ми... 40 някъде. Не съм много сигурен, не знам. 6! О, трябва да отговоря по-малко. Ай, аз му дадах прекалено много. И край на играта. Добре, пак съм втори. Важното е, че не съм трети. Ами хора, това беше от клипа, надявам се да ви е харесало. Ако е така, ударете по един лайк. Абонирайте се за канала, споделяйте го с ваши приятели и ще видим с вас следващия път. Чао-чао и до нови срещи!